Първо искам да ви благодаря, че дойдохте и разказахте супер интересно вдъхновяващи неща на ученици. Надявам се по някакъв начин да си повлияли за техните решения, за това да бъдат по-мотивирани да реализират техните мечти, техните желания, защото между другото, както съм в училище, се говоря с много ученици, които имат страшно много какво да го кажат на хората. Даже последният случай, който така разбрах съвсем случайно, една сутрин идвам на работа и в коридора срещам една от колежките, която ми каза, бяха така, че бързаше в коридора и ми каза, о, ти да си купил мед, знаеш ли, че един наш ученик от 12 клас сам самичък произвежда мед? Викам, така ли? Викам, ще ми кажеш на кой е? Тя ми каза, Александър от 12 клас. И аз супер. Викам, значи какво да разкажа много. То отидах при него и се оказа, че момчето сам самичък през последните 2 години се отглежда пчели. Има, мисля, че повече от 20 кошера вече. Сам самичък си изважда мед и си го продава. И това беше, това за мен е супер много мотивиращо да видя, че млад човек на 18 години се занимава с такова нещо. Та решихме да го споделим в нашата страница, в LinkedIn, в моят профил, в плана за обществото на местната медия и се оказа, че информацията за него справка за повече от 300 000 души и реално вече десетки хора са спръчили от него мед само за 2 дена. Тоест, реклама. Браво! Сега се рекламира там, които вярваш, и хора, в които вярваш, така че поздравление. Да, и тази история на искането с мен нещо много ме вдъхнови, понеже аз съм много любим да кажа, не е имал кой така да ми ги покаже тези неща. Ето да започнем от начало, вкараме това в нашия разговор с идеята на това, че вие в момента сте успешни хора. Нека да започнем от начало, първо къде сте и какви бяхте като ученици. Аз съм от София, като ученик бях пълен отличник до 7 клас, след това влязах в немската езикова гимназия в София, просто защото реших, че трябва да бъда приет в училището с най-висок бал в София. Приехаме и някъде в 8 клас просто спря да ми се учи и започнах да се фокусирам на това да общувам с хората, да съзнавам приятелства. И така се завърших с един приличен 5,67 успех в 12 клас, баща ми беше много изненадан, но обичах повече да общувам с приятели и да се забавлявам, основно с видеоигри. Това беше моят начин да играя в футбол, да тренирам и нищо особено. Бих казал, че бях, може би, просто един посредствен ученик в гимназията. Супер! Да, аз в интерес на истината до 7 клас може би не съм била съвсем пълно отличен. Истината е, че никога не се е занимавал с мен. Винаги съм си писала сама домашните, винаги съм си чела сама книгите, никой не ме е натискал. Така възпитавам сега и децата си. В гимназиален етап обаче, срещайки добрият учител, той ме нахъса до такава степен, че завърших с 5,98. Завърших с 5,98, защото се явих на повишителна матура по български език, тъй като имах конфликт с госпожата си по български, почти другарка по наше време. Но реших, че ще се предизвикам и ще се явя на този изпит, така че смятам, че всеки трябва да знае, че знанието е сила и никой не трябва да ви кара да го правите. Това ви отваря огромни врати, порти ви отваря. Докато сте били ученици, представяли ли сте си всъщност какво ще правите след училище и реално с какво искате да се занимавате? Например, се казва, че се учил съвсем различно от това, реално с това, с което се занимава в момента. И някакси с годините, примерно, си се променил беше. Но имало ли някакви начини, да кажем като ученик, че си искал да раздаваш на хората? Мога да кажа, че винаги съм бил един от хората, които откликват към приятелите си, някой закъсал някъде, нещо кофтино е, зарязал гаджето или нещо, винаги бях там за моите приятели, но нямах никаква идея първо какво ще уча и второ какво ще правя. Очаквах живота да се случи на мен. Има един много готин цитат на Тони Робинс. Живота се случва за нас, а не на нас. Тоест, той ни дава игрална площадка, в която ние опознаваме себе си, спъваме се, падаме, ставаме, скачаме, грешим, учим се и така се изграждаме.
И си спомням на 30 години, като направих подкаста, първите няколко епизода и просто го почувствах като моето нещо. Казах си, ето го, точно пресечната точка на удовлетворение, умения, смисъл, моята ценност, нали, да предопнасям на другите. Това е икигая, оцеля съм го. И втората ми мисъл беше, и какво прави от 20 до 30? Ти си загуби цялото време. С 10 години си назад, какво се радваш? И след това си казахме, пък тези 10 години съм научил толкова много неща и съм развил себе си от такава степен, че сега мога да се насладя и да надградя на тази идея, която ми е дошла. Така че никога не е късно да започнеш. Никога не е късно да започнеш. Аз съм живото доказателство, защото все още уча, между другото. Цитата на Микеланджело. Да, все още уча. Все още уча, наистина все още уча. Правя в момента 4-то или 5-то висше, дори вече се спряла да ги броя, просто защото вярвам, че човек не трябва да спира да учи. Иначе да, бях в 8-ми клас, когато знаех какво ще правя, но това е стечение на обстоятелствата и пак казвам добрият учител. Ето защо е много важно хората, които са учители, наистина да бъдат добри учители и хората, които искат да станат учители, да станат най-добрите учители. Супер! Когато създадохте форума Същото училище за бъдеще вече 7 година, имате ли така наблюдение, че в България учителите вече започнаха да се приспособяват към времето, т.е. понеже много хора казват, че в България като цяло образованието към технология това са малко останало. Имате ли вече наблюдение, че учителите започват много добре да се адаптират и да се развиват в тази насока, да използват съответно иновациите в училищата, тъй като идват доста учители от цяла България на форума всяка година? Истината е, че на училище за бъдеще идват учителите, на които им пука. Учителите, които наистина искат да правят промяна, учителите, които наистина обичат своята работа и децата, за които работят. Тези учители на училище за бъдеще, те са феноменални. Те прокарат всяка една нова идея. Госпожа Блажева тук мога да потвърдя всяко нещо. Тя е просто като едно дете, което попива знания. Попива всяка една нова идея и после я прилага. Това трябва да бъдат учителите. Това е пример за учителите. Това е каймака на учителите на нашето събитие, мога да го кажа, в България. Така че моите наблюдения са страхотни. Но пак казвам, там е най-доброто, извадката на най-добрите учители в България. Жора, ти, откакто всъщност работиш в подкастите, имало ли моменти, в които си искал да се откажеш, т.е. моменти, в които си имал трудности, дали финансови или пък от към житейски път, който си поел, нещо, което би могло да те накара да спреш да го правиш? Имало ли неща, които са ме доближавали до това да се откажа? Не. Бих казал не. Когато напуснах Германия и прекрасната си заплата от почти 5000 евро да се върна за 0 лева в България, просто си казах, аз трябва да опитам, ако не опитам сега ще съжалявам цял живот. Има моменти, в които сега като имам собствено студио, осветление, озвучение, перфектни микрофони, оператор, монтажист, шумоизолирано студио, чисто ново, ще го видите в някои от следващите епизоди, вече се преместихме там. И ако някой влезе и ми отнеме всичко, което имам, на другия ден аз ще записвам с таблета отново. Тоест никой не може да отнеме моето вътрешно желание да правя това, което искам. А то е най-важното и то ме движи напред. Няма значение какво съм постигнал, важното е, че искам да не спирам. Има една много яка книга на Саймън Синек, казва Безкрайната игра. Безкрайната игра той обяснява концепцията по много простичък начин. Кое е това нещо, което би правил без крайна цел? Просто заради удоволствието от това да го правиш. Свръх човек е това нещо за мен. Супер. Сега, когато сте започнали, понеже казахте, че е близо до година долу-горе, което е училища всъщност, забелязвате ли, че някакси обратната връзка всъщност след лекциите, т.е. комуникацията с учители и ученици, някакси успява да бъде полезна изява за даване на добри практики и за това да раздавате добро, т.е. както фундацията предае нататък. Между другото, ние тук в училище имаме клуб Ангелски сърца, който е в купата на героите към Time Heroes, т.е. правим различни инициативи от няколко месеца, мисля, че предходната учебна година, да, беше начало, точно така.
Адски много инициативи бяха направили заедно с децата, стотици деца се включиха, помогнали клуба, помогнали на възрастни хора, на деца, правиха различни организации, инициативи, с които да помагаме на други техни съученици. Та идеята е, ако говорите така по училищата, съответно се запознават с много деца и с учители, виждате ли добрия пример в обществото, в хората? Аз винаги търся добрия пример и го виждам. Вашата основна задача като ученици, обръщам се към учениците в залата, е да развивате себе си, защото учителите и всички хора, които идват да дават неща на вас, да ги дават, защото вие трябва да стъпите на раменете на тези гиганти и съответно да направите това за хората, които идват след вас. Тоест, вашата основна роля е да изграждате себе си като човек, хората, с които общувате като среда, положителна посока и след това, за да може пълноценно да давате. Имаше един страхотен цитат на Уорън Бъфет, Христо Христов го беше казал, че Уорън Бъфет е казал, че трябва да се фокусира върху това, което е добър, преди да може да допринася за останалите. Аз вярвам, че доброто се възпитава, то идва от семейството, от средата, която хората намират в училище, но не е самоцелно. То не се прави самоцелно. За мен доброто е повик към Вселената, изпрати ми нещо хубаво. Когато правим добри неща и очакваме просто да ни се върне нещо хубаво от някъде другаде, нещата наистина ни изненадват в последствие. Така че, когато съм правил добрини, когато дарявах кръв, когато съм участвал в благотворителни инициативи, още преди да запозная с Ваня, Лазар и Никола Рахнев, аз го правих с удоволствие и с желание, защото аз вярвам в това да помагам на другите. Но след децата има много голям потенциал. Например, в Георги Бенковски училище в Тетевен ме зарадваха с факта, че там беше първият златен медалист от велосипедно състезание българин. Казва се Изабела Янкова и е европейски шампион за младежи по Mountain Bike Downhill, което е спускане с маунтин байкове. И Изабела е феноменална, тя сега е 12 клас и е много вдъхновяващо да знам за хора като Вики и като Изабела, които постигат още докато са в училище, но това може само да ни мотивира, че ние ще намерим нашето нещо в последствие. Като сме за учениците говорим. Те има ли ученик или учител, който е вдъхновил от училищата в областта? О, много са. Госпожа Блажева, отново да кажа. Наистина, 41 години, ако се не лъжа, учителска практика. 41 години учителство. Това е велико, хора. Това е велико. Аз съм 24 години в учителската професия, като трябва да си призная, че от 7-8 години вече не преподавам, защото вече нямам възможността да го правя. Но това да си учител е велико и да, има адски много учители в България, които са страхотни, които дават толкова добавена стойност на това, което правят, че просто искаш да си обратно в училище. Много бих искала да съм обратно в училище с тези учители. Следващото. Следващият въпрос е как бихте си представили, т.е. какво е нещо, което искате да се случи след една година? Защото една година е много дълъг период. Е нещо, което долу-горе може да се дадете представа, какво искате да се случи след една година? Аз много неща искам до една година. Сега по отношение на предай нататък, това е, както казах, черешката на тортата. Не почвай по списък, моля. Добре, да кажем за предай нататък и то, че представям си как предай нататък е във всеки един град в България, за да може местната общност да помага на домовете, които са в конкретния град и да имаме посланици по градовете, с които да става по-лесна координацията. Ние се случваме вече. Това е страхотно, наистина това е страхотно, защото истината е, че човек не може да направи нищо сам. Никой никога не може да направи нещо сам.
Можеш да започнеш на мускули до някаква степен, но истината е, че за да се развие идеята ти, за да бъдеш наистина успешен в това, което правиш, имаш нужда от екип. Така както и аз в нито един от бизнесите си не съм сама и тези бизнеси не се случват сами. Това са хората, които стоят до мен, зад мен и при мен. Следващата една година се надявам да имам екип, постоянен екип. Не само Цецо, Монката, който е моят монтажист, Ванката, който помага доста сега е в екипа на... Не ми вземе Ванката. Чакай, аз съм ти го изпратил. Всъщност, Ана Мария, нали, това са хора, които са помагали и сега искам официално да бъдат част от екипажа. Това е за подкаста. Иначе за обиколките по училищата, до година си представям не в училища, ами в градове. Тоест, искам след една година да бъдем в община Белене, в община Свищов, там където са голяма част от основно гимназистите, за да можем да им сложим една северна звезда в небето и да знаят къде е север за тях. С добри примери, с хора, може би да не съм сам до година. Днес с Ваня това е напълно случайно, но според мен пасва отлично в този формат. Аз от неудобство не ги каня свръхчовеците, защото знам, че това е... Тя днес не може да работи хора, разбирате ли? Тя днес е в колата от 7:30 сутринта до вечера, не знам кога ще се приберем, страх ме да си помисля, но тя цял ден ще бъде на път и така правят успешните хора. Жертват нещо и утре ще работи цял ден и цяла нощ, за да може да се отработи. Това е. За мен няма нужда да подскачаме. Живота е един маратон, просто правим малки крачки и всяка следваща крачка ни приближава повече до финалната цел. Аз искам тук нещо да добавя. Днес, пътувайки в колата, сутринта говорихме с част от нашата група на вдъхновените и обаждайки се Тишо, каза нещо много интересно. Неговата дъщеря, която е 12 клас в момента, Симона казва: абе, Жоро Ненов, той всъщност това, което прави е като Левски. Не бе, какво прави Жоро Ненов? Какво прави Жоро Ненов? И ти ще обяснява. Ти ще обяснява, тя казва ми, това е като Левски. И всъщност така ни кликна днес, че да, това, което прави свръхчовека е наистина, това наистина е мисията на Дякона. И си говорихме колко би било хубаво да има общностите на свръхчовека, както говорихме за предай нататък, да има общностите на свръхчовека, да има комитетите на свръхчовека по градовете. И може би това е нещо, което до една година би се случило. Аз тия идеи обикновено си ги слагаме така да летят около мен и когато им дойде времето си ги свалям да си работя по тях. Защото не мога да... Има една случка, където отивам в офиса на Ваня и тя ми казва много работа. Отивам при Ваня, виждам една дъска е така бяла, горе-долу, колкото този телевизор голяма. И на нея е написани 24 идеи. Супер ясно, кои са най-важните? Всичките. Виждате списъка какъв е? От този списък имаше 2-3 от тези идеи, които аз видях тогава, 24. Понякога бремето на успешния човек е, че не може да каже не и да остане сам с себе си, с семейството си и това е трудно, така че това не е един низ от 50 метрови или 100 метрови спринтове в 42 км. Това е неустойчиво. Така че аз се старая да си давам пространство, за да мога да правя бавно, но нещата, които вярвам, дългосрочно. Ето, тук се поражда следващия ми въпрос. След като имате толкова много ангажименти и Ваня съответно виж толкова много хиляди неща, къде намирате време да съчетаете работата с семейството, с живота и евентуално, ако останат 10 минути лично за вас, нали? Искам да ти кажа, че този въпрос абсолютно задължително винаги всеки ми го задава. И да подготвен отговор нямам. Истината е, че аз отгледах моите деца в офиса. Мариела, дъщеря ми, която в момента е на 19 години, се роди в зората на интелекта. Отгледах я в кошчето, в количката, докато преподавам в съседната стая. През 3 часа просто я хранех, след което идваха хора да я разхождат.
След това беше с мен в университета, на скамейката до мен в английската филология. След това се роди сина ми, той отново беше отгледан по същия начин. Когато ти си в своите води, когато си намерил точния човек до себе си, който да те търпи, защото повярвайте ми, трудно е да се живее с човек като мен, тогава някакси нещата се подреждат. Подреждат се личните ангажименти, заедно с професионалните. Намирам време да пътуваме, да ходим някъде семейно. Лятото вече в Синеморец прекарваме по 2-3 месеца, оттам работим, така че окей сме. Получава се. Аз тази нощ дъщеря ми е на 4 месеца и тази нощ беше може би една от най-тежките нощи, които сме имали. И тя се събуди може би 3 или 4 пъти, плачейки. И сутринта, точно преди да тръгна за Белене и за Свищов, не да ме погледне и каза: ето заради такива нощи те бях помолила да си блокираш времето на другия ден. И си казах: да, ама аз днес съм в Белене и в Свищов. Като се върна вратата, бравата няма да бъде сменена. Всичко ще бъде така, както беше, както съм го оставил, само че знам, че ще имам да се реванширам. Си цитат: без да бързаш, без да спираш. Краднал съм си го от Тим Ферис. На английски звучи така: No hurry, no pause, slow is smooth, smooth is fast. Много вярно. Супер, много благодаря за включването, за интервюто. Желая на вас и на вашите хора, всички, които са свързани с вас, много здраве, да продължавате да раздавате все така вдъхновяващи истории, да давате и начинът, по който взимате всичко на сърце за всички хора, да продължавате да правите все така. Пожелавам ви повече сън, защото, както казахме, бавно за здравето, повече време за семейството, за работа да върви и всичко най-хубаво. Се надявам в най-скоро време отново да се видим на друго важно събитие. Благодаря ти, Криси. Искам само да кажа нещо за финал, че всяко решение в нашия живот, това е една мъдрост, която съм си получил за себе си, като съм си чупил главата няколко десетки пъти, съм взел. И то е всяко решение, всеки избор, който правя в живота си, ако преценя какви са плюсовете и минусите и каква е цената, която трябва да платя, това е един добре направен избор. Тоест, когато трябва да реша ще правя ли нещо или не, и мога да преценя какви са плюсовете и минусите и каква е цената, т.е. времето, което ще инвестирам да съм тук днес, то значи, че моят избор е осъзнат. А осъзнатите решения водят до много по-добри резултати. Значи камбаната би. Благодаря. Камбаната би. И оставаме за зрителите, които ще получим на подкаста. Много качваме линкове към всички социални канали на нашите гости, за да се запознаете повече с тях и да се видите какво се случва с тях. Благодаря. Благодаря ви.